Здравейте! Аз съм Дени и днес ще ви разкажа за основните протоколи на комуникация, които се използват за смарт хоум. И за тяхните предимства и недостатъци. Инфраред. Това е най-старият и най-прост метод. Той се използва от почти всички дистанционни за телевизори, уредби, климатици и други. При него за комуникация се използва инфрачервена светлина. Комуникацията е еднопосочна. Консумацията на енергия е много ниска. Цената е най-ниската. Предимства. Приложимо за много устройства. Недостатъци. Изисква пряка видимост. Няма обратна връзка. Много малък обхват до 10 метра. RF 433 МГц. Това е един от старите протоколи. Той се използва за дистанционни заштори, гаражни врати, ключове и други. При него за комуникация се използва радиочестота от 433 МГц. Комуникацията е еднопосочна. Консумацията на енергия е ниска. Цената е ниска. Предимства. Приложимо за много устройства. Не изисква пряка видимост. Много голям обхват до 30 метра. Недостатъци. Няма обратна връзка. Някои устройства използват сменяеми кодове и те не могат да бъдат управлявани. Wi-Fi. Това е един от най-познатите и най-разпространени протоколи. Той се използва за почти всичко. При него за комуникация се използва радиочестота от 2,4 ГГц. Комуникацията е двупосочна. Консумацията на енергия е най-висока. Цената е висока. Предимства. Приложимо за много устройства. Не изисква пряка видимост. Има обратна връзка. Недостатъци. Много голяма консумация на енергия. Ограничение на броя устройства, които могат да се свържат към един рутер 20 до 30. Среден обхват. ZigBee. Това е един от протоколите, направен специално за смарт хоум устройства. Той се използва за почти всичко. При него за комуникация се използва радиочестота от 2,4 ГГц. Комуникацията е двупосочна. Консумацията на енергия е ниска. Цената е най-висока. Предимства. Приложимо за много устройства. Не изисква пряка видимост. Има обратна връзка. Меш мрежа, голям обхват при много устройства. Недостатъци. Висока цена. Среден обхват при едно устройство. BLE Bluetooth Low Energy. Това е един от най-новите протоколи. Той е изграден на базата на стандартния Bluetooth протокол. Той се използва за почти всичко. При него за комуникация се използва радиочестота от 2,4 ГГц, както при стандартният Bluetooth. Комуникацията е двупосочна. Консумацията на енергия е най-ниска. Цената е ниска. Предимства. Приложимо за много устройства. Не изисква пряка видимост. Има обратна връзка. Меш мрежа, голям обхват при много устройства. Ниска цена. Недостатъци. Малък обхват, когато е само едно устройство. Повече информация може да намерите на smarthome-bg.com.